Здравейте, започваме с примерно моделна разработка на дамска рокля в плътно прилягащ силует. Първо ще започнем с основните 4 стъпки, които трябва да спазим при дамската рокля в плътно прилягащ силует. А с лупичките увеличаване и намаляване ще увеличим чертожното поле, а с скрола на мишката или с инструмента PAM, ако не работим с мишка, ще се ориентираме в горната част на чертежа. И така, условие номер едно, да увеличим обема на раменната свивка на предна част, извинявам се, с цел по-добро прилягане на бюстието, защото дамската рокля в плътно прилягащ силует в повечето случаи е с много дълбоко декулте или пък оформяне на бюсте с или без презрамки. Отиваме на по какъв начин ще увеличим раменната свивка на меню. Геометрия, избираме окръжност. И след като избрахме окръжност, веднага виждаме, че активно става центъра на окръжността. И насочваме центъра на окръжността към пресечната точка на лявото бедро на раменната свивка и раменния контур на предна част. Готови ли сме до тук? И ако сме готови до тук, виждаш, че директно при теб активен става радиус на окръжността. При мен е диаметър, защото аз работя с по-висока версия. Увеличаването трябва да стане с 15 мм или 1,5 см прераменен контур. И това означава, че ти за радиус ще напишеш 15 и ще дадеш Enter, а за диаметър ще напиша 30. Моя компютър нещо не се разбира с радиусите и ще дам Enter. Получи ли се окръжност в горната част? Готови ли сме? И ако сме готови, защо не направихме тази окръжност с окръжност? Много лесно измерваме разстояние. А винаги излизаме от команда с Escape или като кликнем отново върху същата команда. На нас не трябваше да измерим 1,5 см по раменния контур от лявото бедро на раменната свивка. А с окружността много лесно измерваме разстояние в различни направления. Сега, след като сме построили окръжността, отиваме на класическа отсечка, която в К-система компас се нарича Line. След като изберем тази класическа отсечка, първото, което аз ще се направя е да сменя стила и, защото тя трябва да бъде не с нормална, а с тънка линия. И от падащото меню на Style мога да се избера тънка линия. След което да свържа точката, получена от пресичането на окръжността и раменния контур. Кликвам върху тази точка.
Това вече е първата точка от отсечката и върха на бюстовата свивка. Кликваме върху върха на бюстовата свивка и вече получих новото бедро на раменната свивка. И това е по-ошереното прераменник, или вече имам по-оширена раменна свивка на предна част. Излизам с Escape, кликвам върху окръжността и щом един обект в CAD система компас се отсвети до зелено, това означава, че с Delete можем да го изтрим. Той се свърши своята работа. До тук някакви проблеми? Следващото, което трябва да направим, това е условие 1. Уширили сме раменната свивка. Условие 2. С цел по-добро прилягане на бюстието трябва да коригираме страничния шеф над линия на талията и средния шеф на задна част над линия на талията. Но този тип корекции ги правим само когато оформяме дамска рокля с тип с бюстие. Както и първата корекция, тя е само в този случай. И първо ще започнем с по-лесното. Средния шеф на задна част над линия на талията. Понеже средния шеф от основната конструкция е наклонен заради лопатките и заради изпъкването на гърба над гръбната линия. Ние когато изработваме дамска рокля с бюстие, тогава тези изпъкнали части на гърба са открити. Деколтето на задна част започва под гръбната линия. Затова с цел по-добро прилягане на бюстието, средния шеф на задна част е вертикален и над линия на талията. Избираме си една класическа отсечка. Кликваме в пресечната точка на линия на талията и средния шеф на задна част. И влачим смело в вертикално направление. CAD система компас, аз не знам с коя версия на AutoCAD сте работили, тази опция има и в AutoCAD. Лесно да се построяват отсечки в хоризонтално и в вертикално направление. В нашия случай правим отсечка с произволна дължина, но поддържаме ъгъл от 90 градуса. Виждаш ли как? Появи се пред теб ъгъл от 90 градуса и наклон от 90 градуса. Ъгъл и слоп 90 градуса. И на произволно разстояние около гръбна линия, която в момента е изтрита, но знаем от обикновеното конструиране къде се намира. Кликваме и по този начин получихме изправенето или втората необходима му условие, изправенето на средния шеф на задна част. Той да бъде във вертикално направление и над линия на талията. Отиваме към третото необходимо условие. До тук никакви проблеми, предполагам. Третото необходимо условие е да навлезем към предна част и към задна част. Т.е. страничния шеф на предна част навлиза с половин сантиметър при ръкавна извивка към предна част. Същото е и страничния шеф на задна част навлиза навътре в задна част с половин сантиметър при ръкавна извивка. Избираме окръжност. Център, пресечната точка на страничния шеф и ръкавна извивка и радиус 5 мм. При мен ще бъде диаметър от 10 мм. Получи ли се?
ако се е получало, отиваме на отсечка. Съответно, съединяваме пресечната точка на окръжността и ръкавна извивка на задна част с пресечната точка на линия на талията и страничния шеф на задна част. Същото го правим и за предна част. Пресечна точка на окръжността. Само мъничко ще увелича, за да видя дали това е точно пресечната точка. Да. Пресечна точка на окръжността и ръкавна извивка на предна част и съединяваме я с отсечка с пресечна точка на страничния шеф на предна част и линия на талията. И ето, че вече си имаме и условие номер 3. Да преоформим страничния шеф над линия на талията. За условие номер 4 избираме отново окръжност. И тази окръжност ще ни даде минималното разстояние от върха на бюстовата свивка, на което трябва да премине бюстието. Трябва да премине деколтето на бюстието, за да имаме все пак някакъв тип приличие. Как се, с изключение ако не търсим вече, да показваме прекалено много, а не да скриваме. Как се изчислява? 0,1 по обиколката на гърдите минус 1 см. В нашия случай, понеже само секунда долу-горе да преценя колко беше обиколката на гърдите, но беше по-големичка. Обиколката на гърдите е 96 см, значи имаме 0,1 по 9,6 минус 1 см, 8,6. Но за наше улеснение може да се го закръглим на 9 см, защото 8,6, това вече е минималната стойност. Минималното разстояние от върха на бюстовата свивка и деколтето при дамска рокля с бюстие. Окръжност, център върха на бюстовата свивка и радиус 90 мм или 9 см. Тоест, тази окръжност ще ни служи като ориентир. Когато правим деколтето на бюстието, значи то може да минава по или над окръжността, но е добре да не минава под окръжността. Пак ще повторя, стига да не се търси някакъв такъв ефект и стига да не се появяват такива спортни репортерки, като каква беше суша и нашето момче да загази. Да, това е абсолютно нелепо. Да, защото тя само да се ние репортажа, видя колко е... Колко е щастлива, да. Да, да се забавляваме с един момент. Ужас. Просто бе не се забавляваме. Направо. И така, готови ли сме да продължим? Тоест, вече абсолютно всичко необходимо, за да я оформим тази рокля, си го имаме като предварителни условия. Сега, от тук нататък, смело и безотговорно можем да започнем. След като имаме предварителните условия и не рискуваме
да се получи декулте като на въпросната дама или като на други дами, които обичат повече да показват, отколкото да скриват? Какво декулте ще направим? Сърцевидно или право в горната част? Хайде, може и двете. И така, първо трябва да решим колко ще удълбочим декултето в подмишечния участък. Говоря за декулте, защото тук имаме едно голямо декулте на предна част, което продължава в декулте на задна част. 2-3 см са достатъчни. Отново взимаме окръжност. Само преди това искам да увеличим при страничния шеф. Малката окръжност може да си я изтрием. Може даже за наше улеснение да изтрием и страничните шевове от основна конструкция над линия на талията. Ето виж как ще стане, за да изтрием и двата. Кликваме върху единия, няма значение кой, и задържаме Ctrl или Shift и тогава кликваме и по другия. След което смело с Delete се отърваваме от тях. Готово ли е всичко? Отърва се от тях. И сега отиваме в меню Edit. И избираме отдолу нагоре втората, Trimline. От менюто Edit ще работим с Trimline, с Divide Line, с огледален образ и с ротация най-често. Но сега избираме Trimline. Избрахме ли Trimline? И сега Trimline ще подравняваме. И понеже ще подравняваме, ето какво ще направим. Отиваме в участъка, само че най-добре в случая да изберем Divide Line, защото я да видим какво ще стане, ако избера да. Няма да го избираме в случая, поради причината, че когато при тебе може да се е получило по-добре. Но при мен, когато съм преоформила страничните шевове, двете линии, които в момента показвам, не са отишли точно до ръкавни извивки. Затова, ето, много хубав случай, в който да използваме не Trimline, а Divide Line. Отиваме една позиция надолу, Divide Line. Избрахме ли Divide Line? Divide Line позволява да срежем линия, няма значение дали е права или крива линия, в точка или точки, които ние посочим. Сега първо ще срежем ръкавна извивка на задна част при новия страничен шеф. Отиваме върху самата ръкавна извивка с курсора, който вече прилича на мерник. Готови ли сме? Да. Получи се една точка, която е плаваща по линията на ръкавна извивка и сега тази точка вече ще я насочим към пресечната точка на ръкавна извивка и страничния шеф. Кликваме и ръкавна извивка ще видим, че вече е отрязана при тази пресечна точка. Същото го правим и с ръкавна извивка на предна част. Не излизаме от командата, кликваме върху ръкавна извивка на предна част и насочваме точката към пресечната точка на ръкавна извивка на предна част и страничен шеф кликваме. Излизаме вече с Escape. Не може да не е станало.
Готові? И така, щом е така, ето можем да видим като кликнем върху ръкавна извивка на предна част, че тя вече е отделена като обект, като кликнем върху ръкавна извивка на задна част, че тя също е отделена като обект. И така, сега обаче нас не интересува ето тези участъци, които са между предна и задна част, два миниатюрни участъка, да ги махнем. Затова кликваме върху единия, задържаме с Ctrl и кликваме и върху другия участък. И смело и безотговорно ги изтриваме с Delete. Получи ли се това? Да. Щом вече се е получило това, всичко е в нашите ръце на моделиери и можем да действаме, както казах, смело и безотговорно. И така, ще се насочим към мястото, където окръжността пресича двете бедра на свивката, вертикалното дясно бедро на раменна свивка и новопостроеното ляво бедро на свивката. Ще изберем отсечка, класическа отсечка, насочваме към пресечната точка на окръжността и дясното бедро на свивката и правим една спомагателна отсечка в хоризонтално направление, влачим. Ето до тук някъде е добре, като поддържаме ъгъл от 0 градуса. Кликваме и отсечката си я имаме. Получи ли се отсечката? Така, от същото меню отсечка ще изберем перпендикулярна отсечка. Задържаме с левия бутон, отиваме на перпендикулярна отсечка. И ето, че курсора се появи отново на форма на мерник. Получи ли се? След което кликваме върху новото бедро, ляво, което построихме и насочваме точката към пресечната точка на бедрото и окръжността и наляво, след като влачим с мишката, кликваме. Ето тук някъде е достатъчно. Готови ли сме? И ако сме готови тук, сега хайде да удълбочим през страничните шевове с 2-3 см. Един компромисен вариант 2,5 см. Или при теб това ще бъдат естествено 25 мм, при мен диаметър от 50 мм. Окръжност с център, пресечната точка на ръкавна извивка на предна част и страничен шеф, радиус 50 мм. Окръжност с център, пресечна, радиус при теб 25 мм, извинявам се, при мен диаметър от 50 мм. Пресечна точка на ръкавна извивка на задна част и страничен шеф,
радиус 25 мм или диаметър 50 мм. Готови ли сме? Да. Ако сме готови до тук, вече смело и отговорно можем да започнем с оформянето на декултето. Искам да погледнете вкъщи, когато имате време. Знам, че по принцип сте много заети и вие. Но да погледнете... Да. И за предна, и за задна част. Добре. Да видите как правим ръкавна извивка, как правим вратна извивка, ръкавен овал с кат система компас, защото там много добре ще се разкрият принципите за работа с нърп скриви. Сега ние ще използваме нърп скривата за моделиране. В моделирането, както и при конструирането, освен точки, през които ще искаме да минем на разкривата, ще трябва да работим и с... Даже аз сега и неправилно се изразявам, защото тя на разкривата се прави на основата на допирателни. Но, така или иначе, ще зададем най-малкото крайна и начална и крайна точка, а задавайки допирателните, ние ще трябва да се съобразим и с някои конкретни допирателни. В случая допирателни към кривата, за допирателни към кривата ще служат ето тези две отсечки, които ги построихме. В случая първата хоризонталната отсечка ние построихме в хоризонтално направление, защото тя е перпендикулярна на вертикалното или дясното бедро на раменна свивка. А отсечката, която показвам в момента, тя е построихме директно перпендикулярна на лявото бедро на раменната свивка. Ще трябва да ги отчитаме тези две отсечки като допирателни към декултето на предна част, защото те ще изпълняват ролята на ограничаващи линията на декултето, така че когато се затвори раменната свивка, да се получи едно плавно декулте, а да не се получи гълче в сърцевидното декулте при затваряне на раменната свивка. И така, избираме от меню геометрия, не криви на Бизие, както са активни при мен, а NURBS крива. И така, NURBS кривата, за да получим една NURBS крива, задължително трябва да зададем минимум 4 точки. И понеже вече ще изработваме декулте, в нашия случай ще сменя първо стила от тънка на нормална линия. Готови ли сме? Ако вече сме готови да работим, кликваме първа точка по пресечната точка на окръжността и дясното бедро на свивката. Втора точка слагаме я на произволно място по допирателната. Втората точка, която е сложена на произволно място под операционната, моментално системата точно по този начин възприема, че тази хоризонтална права е допирателна към кривата. Третата точка вече ще бъде произволна някъде тук. Четвъртата точка вече ще бъде произволна по линия на предната среда. И ето че що посочваме.
посочихме и четвърта точка, ето че се появи и кривата. Само че сега в момента четвъртата ни точка се явява и крайна точка за построяване на кривата. Избираме с десен бутон и се появява меню, от което избираме създаване на merge крива или create merge curve. Получи ли се кривата при теб? Да, но по-различно. Няма значение, че е по-различно. Сега можем да я редактираме тази крива. Макар че за мен така пък ми харесва. После ще се върна пак в този вариант. Как можем да я редактираме кривата? Кликваме, докато кривата се получи в зелено. Да, винаги от команда излизаме с Escape. Получи ли се кривата до зелено? И сега, в нашия случай, това, което не можем да променяме, е мястото на първата точка. Това, което също имаме условия да не променяме, е втората точка, ако я местим, то да я местим наляво-надясно по допирателната. Третата и четвъртата точка обаче си имаме пълна свобода да променяме. Третата точка по-скоро имаме пълна свобода да я променяме. А четвъртата точка, ако я променяме, можем да я местим нагоре, надолу по вертикалата, защото тя вече лежи по линия на предна среда. Еми така пък на мен не ми харесва. Както го изместих, но трябва да го покажа като учебен материал. Ако го изместя нагоре, декулте в сърцевидното декулте да не е толкова дълбоко, значи трябва да изместя и трета точка. Сега вече пък ми харесва. Тя едната от първия път си ми хареса, обаче пък, нали, в крайна сметка трябваше да покажа как да действаме. И понеже моята, независимо, че и сега ми харесва, но пък и от първия път си ми хареса, хайде да си върна това, което беше от първия път. С Undo можем да си позволяваме. И така, готови ли сме до тук? Ако сме готови до тук, избираме се отново на разкрива. И сега ще направим формата на декултето между лявото бедро и страничния шеф. Като за ограничител при страничния шеф ще ни служи окръжността. И така, кликваме в пресечната точка на лявото бедро, на раменната свивка и окръжността. Втората точка някъде под допирателната. Третата точка на произволно място и четвъртата точка е пресечната точка на окръжността при страничен шеф и самия страничен шеф. Даваме, избираме десен бутон и оттам създаване на мерп скрива. Получи ли се нещо такова? Сега, когато редактираме, това, което на мен не ми хареса и сега ще се го редактирам, е да приместя втора точка по допирателната. И ето сега вече декултето в така, с такава форма ми харесва повече. Мога и трета точка да я преместя нагоре. Добре. Моля? Само секунда, че аз без да искам, докато намествах лаптопа, изключих екрана.
Така, готови ли сме да продължим? Изчакваме само мултимедията да намери изображението. И продължаваме с декултето на задна част. Отново наразкрива. Този път ще започнем от пресечната точка на окръжността, която построихме с център, пресечна точка на ръкавна извивка и страничен шлейфа. Сега търсим пресечната точка на същата окръжност и страничния шлейф. Задаваме 4 точки. Може втора, трета и четвърта точка да са в хоризонтално направление, както в момента аз ги зададох. Но това не е задължително. Може да решим да имаме ъгъл на декултето и на задна част. Но в моя случай съм решила формата на декултето на задна част да бъде ето такава. Задавам с десен бутон създаване на нърб скрива. И така, готови ли сме до тук? И сега смело и безотговорно изтриваме всякакъв тип окръжности. Можем да изтрием и тези допирателни. Може да използваме Trimline, за да покажа как действа Trimline. Menu Edit, Trimline. Избрали Trimline. И ето тази стърчаща част от средата на гърба да я изтрием. Готови ли сме до тук? Ако сме готови до тук, можем спокойно да направим втори вариант. Използваме на декултето една класическа отсечка, плътна линия и ето втори вариант на декултето, направо една плътна линия, която ще премине между, в хоризонтално направление между дясното бедро на свивката и средата на предна част. Това е, ако искаме декултето да бъде право. Ето право между дясното бедро на свивката и средата на предна част. И така, ако сме готови до тук, с лупичката предлагам да намалим. Да центрираме роклята между декултето и линия на дължината. Готови ли сме? С крола, намали с мащаба с лупичката за малко. И сега можеш курсора да го задържиш с крола. Чудесно! Готови ли сме? Да я режем ли тази рокля в талията или да не я режем в талията? Хайде да я отрежем тогава в талията. Отново на нърб скрива. Хайде първо отсечка, така или иначе при мен е активна отсечка. Пресечна точка на линия на талията
И дясно бедро на талия на свивка и насочваме една отсечка смело и безотговорно към линия на предна среда. Стана ли номера? Ако е станал номера, избираме нърт в крива, пресечна точка на линия на талията и другото бедро на талийната свивка, първа точка в хоризонтално направление на разстояние около една трета между талийна свивка и страничен шест. Втора точка пак в хоризонтално направление, пак на разстояние около една трета. И вече четвъртата точка от кривата директно отива в точката по линия на талията при страничен шест. Даваме нърв с крива и сме готови. На здраве! Добре! Готови ли сме до тук? И сега ще научим, ще се съсредоточим само върху горната част на роклята. Ще направим няколко варианта за моделна разработка. Ще си ги копираме в ляво от чертежа. Escape. На задна част, сега в момента няма да я обръщаме внимание, не знам с какво време разполагаш. А, чудесно! И така, на задна част, няма да я обръщаме обаче внимание в момента, линия на талията, оформим, ако искаме да режем роклята в талията по същия начин, сега задържаме Ctrl или Shift и маркираме декултето на предната част, бедрата на бюстовата свивка, бедрата на талийната свивка, мястото на срязване по линия на талията, страничния шест и линия на предна среда. Получи ли се ето това? Ако се е получило ето това, отиваме на копи. Обаче, за да копираме каквото и да е, или за да отрежем и после да го пейснем каквото и да е, когато копирахме този участък, се появи една направляваща точка, се получи курсора за прилича на координатна система и тази координатна система сега ще търси направляващата точка. Хайде да изберем за направляваща точка пресечната точка на линия на предна среда и линия на талията. Вече виждаме, че координатната система изчезна, курсора е пак класически и за какво е тази направляваща точка? Когато изберем Paste, тази направляваща точка ще иска да сложим конструкцията на новото място. Тя ще направлява буквално на кое ново място да сложим копирания участък. Избирам да бъде тук. Излизам с Escape. И се съсредоточавам върху копирания участък. Готови ли сме? Ако сме готови, коя част ти липсва? Ето сега ще дойда. Ето сега ще решим проблема. Даваме. Продължаваме и сега всичко, което ни ни е нужно, можем с Streamline да го изчистим. Streamline, линия на предна среда под линия на талията, линия на предна среда над
деколтето, бедрата на раменната свивка над деколтето и страничен шест над деколтето. Получи ли се тази красота? Щом се е получила тази красота, сега тази красота ще си я копираме с маркираш прозорец. Маркиращият прозорец може да бъде в направление, той винаги се маркира от ляво надясно, но направлението може да бъде от долу нагоре. Тогава курсора се намира долу в ляво от обекта, който искаме да маркираме, или в направление от горе надолу, тогава курсора се намира в направление горе. От горе вляво от обекта, който искаме да маркираме. И така курсора в момента ни е на добро място положение, натискаме левия бутон и влачим в направление надясно и надолу, докато целият обект се обхване, тогава пускаме курсора. Чудесно! Отново използваме копи. Направляваща точка, кликваме за направляваща точка, пак пресечна точка на линия на предна среда и линия на талията. Даваме пейст. Опа, съжалявам, при мен явно съм натиснала нещо друго. Копи. Ето е пресечната точка. Пейст. И да речем под нашата предна част ще сложим още една. И така. Escape. Първият вариант, който ще разгледаме, ако искаме на мястото, където сега се намира участъка от раменната свивка и участъка от талийната свивка, там да направим един декоративно-конструктивен шест. И така, отново използваме Ctrl, за да маркираме централна предна част. Готови ли сме? Даваме кът. И за направляващо може да изберем върха на бюстовата свивка. Когато кликнахме в направляващата, видяхме, че централна предна част изчезна. Даваме пейст и в направление от 0 градуса изместваме вече новото място на централна предна част. Излизаме с Escape, за да не станат прекалено много централни предни части. И какво правим? Съсредоточаваме се върху горния участък. И нашата цел сега в момента ще бъде тези две ъгълчета ние буквално да ги оплеем с криволинейни контури, за да закръглим мъглите от една страна, но от друга страна. В крайна сметка да предадем форма на бюстието, отговаряща на формата на женските гърди, които не са като... Много често го давам това пример, може да става банална като бюстието на Мадона, което е с коничните чашки. А женските гърди са с овална форма. С или без влиянието на естетичната хирургия. И така,
събирам отново от меню геометрия. На разкрива. И започвам. Първа точка. Пресечна точка на лявото бедро на раменната свивка и декултето. Втора точка да лежи някъде по самото декулте. Трета точка вече някъде навън. Четвърта точка върху бюста. Върху върха на бюста. Върха на бюстовата свивка. Пета точка надолу от върха на бюстовата свивка. Моля? Пак произволна навън. Да, пак произволна навън. И вече шеста точка по талийната свивка. И последната точка е пресечната точка на линия на талията и талийната свивка. Даваме Create Nerve Curve. И какво виждаме, че под върха на бюстовата свивка всичко при мен се е получило окей. Обаче над върха на бюстовата свивка си имам проблем. За целта увеличавам. И какво виждам? Имам излишен обем над върха на бюстовата свивка. Излизам с Escape. Маркирам. И само искам да погледнеш, Радост. Виж, че точката, която преминава през върха на бюстовата свивка и точката, която и точките над нея и под нея лежат по една вертикала. Да, за да бъдем за всеки случай абсолютно сигурни, защото аз в момента не гледам на на монитора, гледам върху екрана, да си изберем една конструктивна вертикала и да я насочим към върха на бюстовата свивка. Кликваме и веднага с Escape. Увеличавам. Да, върху вертикалата са точките. Но ако долната точка е на мястото си, горната въобще не е на мястото си. Затова я месте по вертикалата. Да, за сега ще повторим. Ето, виждаш ли къде е добре да бъде горе намиращата се точка? Джулиет, построете една вертикала през върха на бюстовата свивка. И сега, виждаш ли горе намиращата се точка над върха на бюстовата свивка? Тя се намира много близо до върха на бюстовата свивка. Хайде, премести още съвсем маничко. Виждаш ли като разстояние на кривата над върха на бюстовата свивка и под върха на бюстовата свивка спрямо бедрата на бюстовата и на талийната свивка долу-горе на еднакво разстояние, на подобно разстояние да минава кривата. Готови ли сме до тук? Още маничко. Да, ето. Оп, грешка, извинявам се, маркирам. Стана ли? Продължаваме. Отново нърв скрива. Пресечна точка на декултето и дясно бедро на бюстовата свивка. Вижда ли се добре
в момента къде. Кликваме. Някъде по средата, защото това бедро е вертикално, върху самия връх на бюстовата свивка и пак в вертикално направление под върха на бюстовата свивка. След което кликваме върху бедрото на талийната свивка и върху пресечна точка на талийна свивка и линия на талията. С десен бутон създаване на нърв скрива. Сега вече трябва по-лесно да се е получило. Причината е, защото си имаме вертикално бедро на бюстовата свивка. Готови ли сме до тук? И сега можем да сложим по една контролна точка за върха на бюстовата свивка. Директно се използваме от менюто точка, най-елементарна ние геометричен примитив. Виждаш как самата система придърпва, привлича къде е мястото на точката. Върха на бюстовата свивка, виждаш ли как? И на централна предна част, пак самата системата си го придърпва. Получава се едно фикче, което придърпва. Готови ли сме? Тоест, първата трансформация я направихме. И сега ще направим пък малко по-различен декоративно-конструктивен шеф. Насочваме се към долу намиращата се предна част, която копирахме. Готови ли сме? Ако сме готови, може даже вертикалната линия да си я изтрием. Тя в момента само ще ни пречи. И нещо, което прави е как системата, понякога прескрива обектите поради причината, че иска по-мощен компютър. И затова действаме с лупичката и това, което е било скрито, вече става открито. И така, ако сме готови до тук, сега какво ще направим? Един декоративно-конструктивен шеф, който ще го изместим мъничко настрани от бюстовата свивка. И така, започваме нърб скрива, пресечна точка на линия на талията и дясно бедро на талийната свивка. Точка, която лежи по линия, по бедрото на свивката. Трета точка, която минава на разстояние сантиметър, сантиметър и половина, два. 2,5 дори до 3 см от върха на бюстовата свивка и четвърта точка върху деколтето. Даваме създаване на нърв скрива. Готови ли сме до тук? На някакво се разстояние. Да премине 2, 3,5, даже сега ще видя на какво разстояние преминава край на 2,5 см е минало от върха на бюстовата свивка. Все пак, понеже си имам бюстие, мога да се позволя втората точка. Извинявам се, не втората, а третата точка да премине по-близо до върха на бюстовата свивка. И я измествам в направление по-близко до върха на бюстовата свивка.
Това обаче, което на мен не ми харесва, е горната част на извивката. Как можем да я спасим тази горна част на извивката, за да бъде по-красив? Между трета и четвърта точка. Можем да я спасим, ако имахме още една точка. Обаче, ние си имаме четири точки. Решение номер едно. Изтриваме кривата и я правим на ново. Решение номер две. Кликваме върху кривата два пъти. При теб стана ли розова? Щом кривата е станала розова и като кликнахме два пъти, сега спокойно това, което става видимо, са допирателните. Тоест, помним, че една нърв скрива е построяване на базата на четири точки, начална, крайна точка, две междинни, а реално погледнато тези четири точки, начална, крайна и две междинни точки, определят три допирателни. Как обаче може да дадем още една точка и да имаме пет точки и четири допирателни? Кликваме върху коя да е от допирателните, но в нашия случай най-добре е да бъде върху най-горе намиращото се допирателно, защото в този район ние ще търсим трета точка. Кликваме ето, виждаш ли даже как кривата се измени местоположението, след като сложихме още една точка. И веднага с десен бутон избираме създаване на нърв скрива. Готови ли сме? И сега да речем тази точка, аз мога да си я преместя насам, да дам ето такава форма на декоративно-конструктивния шеф, защото след като имам сърцевидно декулте, мога да се послужа и с декоративно-конструктивния шеф, да му дам някаква си по-романтична форма, след като сме по-романтично настроени. И това вече ми помага тази допълнителна точка, която в момента сложих. Е, това вече е прекалено. То бива романтика, но... Мога пък да речем да формата му да бъде ето такава на декоративно-конструктивния шеф. Няма никакво значение. Просто тази допълнителна точка, която сложих, това си не позволява още повече опции. Точно така. И така. От върха на... Само ще намаля една идея по-мъничко, за да се вижда по-добре. От върха на бюстовата свивка към контура на декоративно-конструктивния шеф ще построим една перпендикулярна линия. Избираме се отново перпендикулярна отсечка. От стил избираме тънка линия, защото в случая е добре да бъде тънка. Кликваме към контура на декоративно-конструктивния шеф, защото спрямо него ще търсим този перпендикуляр и от върха на бюстовата свивка към контура на декоративно-конструктивния шеф спускаме този перпендикуляр. Я да видим какво е станало. Готови? И сега, щом сме готови,
нашата задача сега ще бъде да направим другия контур на декоративно-конструктивния шеф. Избираме се на растения. Ще го направим само с 4 точки, защото ние вече имаме водещия контур на декоративно-конструктивния шеф. Сега ще правим водения или вторичния контур, който се води по акъла на първия контур. Ето, това е кривата. Първа точка, избрали я. Първа точка, пресечна точка на лявото бедро на талия на свивка и линия на талията. Втора точка някъде по бедрото на талийната свивка. И за да влезе плавно контура за да влезе плавно водения контур на декоративно-конструктивния шеф във водещия, под този перпендикуляр трябва да сложим две точки, които да лежат върху водещия контур. Може даже последната точка да бъде върху перпендикуляр. След което задаваме с десен бутон създаване на нърб с крива. Готови ли сме? Получи ли се нещо такова? Ако се е получило нещо такова, сега просто местя трета точка по контура на поводещия контур, за да се получи ето така плавен преход между водещия и водения контур. Сега ще го погледнем перпендикуляра. Изместихме и втора точка нагоре по бедрото на талийната свивка. И така или иначе ми е маркиран декоративно-конструктивния шеф, вторичен контур, сменям стила на плътна линия. Така, още маничко преди да излезем в почивка, тук решавам, че прехода се е получил достатъчно плавен. Ако искаме още по-плавен преход, може да дадем още една точка, но няма смисъл. Още една точка от водения контур в участъка, който показвам между трета и четвърта точка. Така, излизам с Escape. И след като съм излязла с Escape, вече мога смело и отговорно да начертая декоративно-конструктивния шеф. Не да начертая, а да получа. То всичко необходимо вече е начертано, но вече е окончателно да оформим централна предна част, странична предна част и окончателната форма на декоративно-конструктивния шеф. За наше улеснение можем да се изтрием бедрата на талийната свивка и да срежем водения контур, а не водения, а водещия контур на декоративно-конструктивния шеф в мястото, където до него достига перпендикуляр. Да, просто с лупичките нагоре и надолу и се появява. И така, Divide Line, водещ контур на декоративно-конструктивния шеф. Кликнахме върху водещия контур и местим точката на мястото на срязване при петата на перпендикуляра. Okay.
Трябва да срежем при там, където перпендикуляра достига до декоративно-конструктивния шеф. И така, готови ли сме? Щом сме готови, сега вече ще научим още една команда. Погледни кои участъци ще маркираме. Ще маркираме контура на декоративно-конструктивния шеф над перпендикуляра, самия перпендикуляр. Не го можем да го маркираме, може и да не го маркираме. Лявото бедро на бюстовата свивка и участъка от декултето между декоративно-конструктивния шеф и бюстовата свивка. За целта обаче трябва да използваме пак Device Line и да срежем декултето при декоративно-конструктивния шеф. Получи ли се? Escape. Device line. Може би се е получило меню отново с курсора и виж отделен обект ли? Да, готово е. Готови ли сме, момичета? Сега вече е Escape и започваме маркирането. Задържаме Ctrl или Shift, участъка от декоративно-конструктивния шеф над перпендикуляра, участъка от декултето между декоративно-конструктивния шеф и бюстовата свивка, съответстващото бедро от бюстовата свивка. Готови ли сме? Щом сме готови, след като ги маркирахме, виждяхме, че става активна ротация. Кликваме върху ротация. И какво можем да видим? Трябва да заведем центъра на ротация, ъгъл на завъртане или направляващи точки. Имаме и два варианта. В нашия случай ще дадем направляващи точки. Направляваща точка 1 и да я дадем после новото местоположение на тази направляваща точка 1, тя ще стане точка 2. Point 1 и point 2. Имаме две възможности. Ротация без запазване на първообраз, както в повечето случаи са ротациите, и ротация с запазване на първообраза. Но в нашия случай ще се бъдем на опцията по подразбиране без запазване на първообраз. Имаме свободна точка, която ще я насочим към върха на бюстовата свивка, защото ще бъде центъра на ротацията. Кликваме. Готови ли сме до тук? След което кликваме на пресечната точка на бедрото на свивката и декултето. След което преместваме тази точка в пресечната точка на декултето, но пресечната точка на дясното бедро на свивката и декултето и кликваме. Готови ли сме? И ето какво получихме. Ето че с тази ротация затворихме бюстовата свивка. Я да видим какво се получи.
Възможно е да се е получено малко по-друго, защото формата може да е по-различна. Тоест, ако получихме ето това, даже беше по-добър вариант, както се получи при радост, да сме извъртяли, да сме ротирали перпендикуляр. Радост при тебе се получа ето това, нали? Сега какво виждаме? Виждаме, че имаме единия контур на декоративно-конструктивния шеф, затворили сме бюстовата свивка. Само че, колкото и грубо да звучи, сме изяли контура на декоративно-конструктивния шеф към странична предна част. Пак ще използваме ротация. Маркираме участъка от контура на декоративно-конструктивния шеф над перпендикуляра. Маркираме и преместения перпендикуляр. И избираме ротация. Само че този път ще изберем опция с запазване на първообраз. Готови ли сме? Център на ротация отново върха на бюстовата свивка. И направляваща точка, пресечна точка на декоративно-конструктивния шеф и деколтето. И буквално се връщаме в старото местоположение на декоративно-конструктивния шеф, но това е между перпендикуляра и деколтето. Получи ли се това? Момичета, вече ако сме готови, сега можем просто да разделим странична от централна предна част. Маркираме странична предна част. Даваме кът. Можем да срежем в мястото, където се бяха събрали при перпендикуляра двата контура на декоративно-конструктивния шеф. Paste. Поддържаме хоризонтално направление или ъгъл от 180 градуса наляво и сме готови. Само това, което можем да направим, е да сменим стила на страничния шеф, да направим плътна линия. Да сложим една точка, която ще ни покаже къде е бил перпендикуляра. Да сложим тази точка при перпендикуляра, който се намира и в долната или в горната част, или по-точно трябва да бъде после посредата, когато ще съединим двата контура. Сега тази точка няма да я слагам. Искам да погледнем първо свивката, после ще я сложим въпросната точка. Хайде сега, тази свивка няма да се изработи, тя ще премине в наддръжка. И след като изработим целия декоративно-конструктивен шеф, благодарение и на тази наддръжка, и на изместването на декоративно-конструктивния шеф, от върха на бюстовата свивка ще получим форма на изделието, отговаряща на формата на женските гърди в областта на бюста, форма на изделието. Сега, хайде, можем да увеличим. Само
падне на краката, всички се страни ги маркирам и променям линията. Точно, не само маркираш, а не маркираш се всички страни, кликваш върху страничния шеф или минаваш с курсора върху страничния шеф. Тогава с десен бутон, значи трябва да го маркираш в случая страничния шеф, би трябвало и без да е маркиран трябва да бъде винаги. Извинявам се, че излъгах, защото иначе няма как, ако не е маркиран, да системата да приеме, че искаш да променеш нещо. Маркиран страничен шеф, оттам избираме Change Style. И там избираме от Change Style нормална линия. Не може да ни се хоче? Долу. Нормално. Готови ли сме? Хайде да довършим контура на декоративно-конструктивния шеф от към линия на предна среда. Може да стане с дъгалото кръжност, център върха на бюстовата свивка и първа точка, втора точка, затваряме бедрото. Само дъга и дъга. Само дъга. Даже ще върна дъгалото кръжност. Ще изменя стила на нормална линия. Център, бюстовата свивка. И съответно даваме първа, втора точка, ти ще видиш дъгата от окръжността, позволява нагоре, надолу, по посока на часовниковата стрелка, по посока на обратно на часовниковата стрелка. Важното е да кликнем в двете точки от миниатюрната свивка при декоративно-конструктивния шеф. Получи ли се ето това? Не. Даваме. Момичета, продължаваме, увеличаваме, за да се насочим към прословутия триъгълник. Почти триъгълник, защото не е съвсем триъгълник, но прилича на триъгълник. И сега ще използваме още една команда. Отиваме на менюто точка. Избираме Points Online, средната команда. И ще разделим дъгата на две равни части. В долната част виждаме Number of Portions, или брой на порциите. Нас не интересуват две. Брой на частите. Избрали радост 2. След което кликваме върху дъгата от окръжност. След което виждаме, че се появиха три точки. Центърът, който е важен за нас и който трябва да съвпадне с центъра от другия контур, е средната точка, т.е. точката, която фиксира среда на кривата. Среда на дъгата от окръжност. И сега да маркираш прозорец, може да маркираме по-горната и по-долу намиращата се точка и да се отървем от тях. Тоест, да не стоят върху чертежа. Намаляваме и виждаме, че вече сме окончателно готови. Махаме точките, които се появиха. Де ще върна отново. Ето, виждаш ли кои точки? По-горе и по-долу намиращата се точка, които са при миниатюрната свивка, начална и крайна точка на дъгата. Трябва да остане средната точка. Намаляме. Готови ли сме до тук?
И ако сме готови до тук, вижте как действаме. Можем с маркираш прозорец да маркираме цяла предна част. Готови ли сме? А може само централна предна част. Но аз предпочитам сега цяла предна част. Отиваме на Едит. Отиваме не на ротация, на огледален образ, който тук се нарича симетрия. Избираме го. И сега искам да направим цялостната предна част, като ще зададем две точки от оста на симетрия. Естествено, щом трябва да направим цялостна предна част, това е линия на предна среда. Задаваме, които и да е две точки от линия на предна среда. След малечко приключваме. И ето, вече имаме централна предна част и две странични предни части. Какво позволява това, което направихме? Това вече позволява да направим преценка на деколтето, формата му при централна предна част. А може, ако маркираме, ако маркираме и едната от страничните предни части, да си позволим да видим и какъв е този шум, не знам. Цялостно, а те откриват днес мотосезона, мисля, че. Да? Готови ли сме до тук? Да. Сега трябва да го купи, да му дадем копи, но направляващата точка да бъде пресечната точка на декоративно-конструктивния шеф и деколтето. Даже няма да му дадем копия кът, извинявам се, кът, направляваща точка, пресечната точка на декоративно-конструктивния шеф и деколтето. И даваме тест и насочваме тази направляваща точка към другия контур на, към пресечната точка на другия контур на декоративно-конструктивния шеф и деколтето. Получи ли се ето това? Ако се е получило ето това, отново ще маркираме странична предна част. Ще изберем ротация, център на ротация, там където двата контура съвпаднаха при деколтето. И ще завъртим водения контур, докато виж двата контура съвпаднат при контура на декоративно-конструктивния шеф съвпаднат в горната си част. Ротация. Но, съжалявам, но преди това трябваше да бъде ротация без запазване на първо образ. Въртим, докато двата контура съвпаднат в горната си част. Може и да не стане само виж за какво го правим, защото изисква маничко повече внимание. Това го правим, за да направим преценка дали ни е хубава формата на цялостното декулте.
Ако цялостност и декулте ни харесва, значи сме доволни от резултата. Тоест, това е опция, която как системата ни я дава, с цел да си улесним нашата работа и благодаря за вниманието.